Напоследък целият свят говори за този човек. Илон Мъск. За този човек се говорят много неща. Някои го харесват, някои не го харесват. Някои го обожават, други не го обожават. Но неизменният факт за него е, че е собственик и основател на SpaceX. И само и единствено той и неговият екип знаят какво има там горе, в небесата. Но днес в този видеоклип ще споделя с вас какво той е разкрил и какво въобще Илон Мъск е открил горе. За всичко това ще разберете в този видеоклип. Ако на края на видеоклипа сметнете, че видеоклипът много ви е харесал и искате още подобни видеа, не забравяйте да се абонирате с камбанка за моят YouTube канал. Това е единственият начин да получавате уведомления, когато аз качвам нови видеа в YouTube. А аз качвам по 3 видеа всяка седмица. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Кой не е запознат с милиардера, бизнес магнат и инвеститор Илон Мъск, който е на 51 години? Неговото приблизително нетно състояние е около 210 милиарда долара. Това го прави най-богатият човек в света, поред индекса на милиардерите на Bloomberg и милиардерите в реално време на Forbes. Списъка с бизнеси на технологичния гений и инвеститор на Тесла не приключва до тук. Той също има космически транспортни услуги, която е стартирала през 2022 година. SpaceX произвежда космически кораби и осигурява тяхното изстрелване в космоса и също притежава сателитна комуникационна корпорация. Най-популярните продукти на компанията са Falcon 9 и Falcon, тежки ракети носители, няколко ракетни двигателя, товарният Dragon, космическият кораб и комуникационните сателити Starlink. Сателитното интернет съзвездие Starlink е стартирала множество мисии в откритият космос и това е съвсем естествено за космическите ентусиасти да гледат внимателно кадрите от такива събития. И както се оказва, някои от тези мисии на борда на различни собствености на SpaceX са се натъкнали на неидентифицирани обекти, които мнозина смятат, че биха могли да показват присъствието на извънземни там. Съвсем наскоро Илон Мъск разкри, че една от камерите на SpaceX продължават да открива невероятни неща по време на техните мисии и те не са сигурни какво точно е. Starlink осигурява сателитно покритие за достъп до интернет на 40 различни държави и се стреми да предостави глобална мобилна услуга до 2023 година. Също така сателитите бяха изстреляни през 2019 година и от септември 2022 година Starlink начислява повече от 3000 произведени малки сателити в ниската земна орбита. Те комуникират с определени наземни приемопредаватели. Компанията се надява да разположи около 12 000 сателита с възможно разширение до колосалните 42 000 в близко бъдеще. От юни 2022 година Starlink предоставя достъп до интернет на повече от 500 000 абонати. Съоръжението за сателитно развитие на SpaceX се намира в Ричмонд, Вашингтон. Там също така се намира изследователският и контролен център на Starlink, производствените екипи и екипите за контрол на орбитата. Преди изстрелването SpaceX са изчислили цената на този продължил десетилетия проект, насочен към проектиране, изграждане и разполагане в съзвездието. Сумата е надминала 10 милиарда долара. Това може да изглежда много, но компанията очаква повече от 30 милиарда приходи до 2025 година. Някои астрономи са били загрижени за ефектите, които тези сателити могат да имат. Относно наземната астрономия, те също са повдигнали въпроса, че сателитите само ще допринесат за вече претоварената орбитална среда. Като опит за смекчаване на тези опасения, SpaceX е направила няколко настройки и промени на своите сателити Starlink, за да намали тяхната яркост по време на работа. Между февруари 2018 и 2022 година SpaceX е изстреляла на 2100 сателита в орбита. През март 2020 година са съобщили, че компанията произвежда 6 спътника, за да може със всеки изминал ден интернетът, предоставен от Starlink, да е по-добър и по-бърз от този на традиционния интернет, тъй като Starlink е глобална мрежа, която не се ограничава от инфраструктурните ограничения на Земята. Зрителите не веднъж са се наслаждавали на огромното постижение, но винаги в кадрите са забелязвали нещо странно. Повечето хора, които са го забелязали, са твърдели, че обектът е изглеждал като масивна пура. Очевидно е летяла до ракетата. Това определено не е първият път. Една от многото камери на SpaceX е открила какво всъщност може да е този неидентифициран летящ обект. Когато компанията е изстреляла своята ракета в космоса, ентусиазираната публика е успяла да забележи някакъв странен и неуместен обект в кадрите. Много хора са успели да направят екранни снимки на обекта от видеото с цел доказателство, че нещо действително се вижда. Иначе в противен случай тази ракета би била пропусната поради високата й скорост. Мистериозната находка се е задържала в кадър не повече от 2 секунди.
Повечето от хората са забелязали това и са били много развълнувани. И са били почти на 100% убедени, че това е НЛО. Изображенията са станали вирусни и всички са започнали да питат в интернет за този странен цилиндричен обект. Повечето експерти са отхвърляли обекта като космически отломки, но любителите на конспирациите са склонни да имат свое собствено мнение в такива случаи. И поради повтарящата се поява на такива странни обекти в различни други видеоклипове, те са споделили, че това е космически буклук в космоса. Откриването на този неизвестен цилиндричен обект, прилитащ покрай ракетата, е подтикнало мнозина да наблюдават внимателно и другите клипове, за да са сигурни, че няма да пропуснат всякакви предстоящи изяви на мистериозни масиви. В края на краищата те срещат тези масиви доста често. През април 2022 година NASA и SpaceX успешно са изстреляли 4 астронавти в орбита, както и с SpaceX Dragon, така и с техния космически кораб. Изстрелването е било доста безпроблемно, с изключение на един малък инцидент. Екипажът е преживял нещо много странно. Докато са пътували в посока към Международната космическа станция, те са били информирани относно потенциален сблъсък с неидентифициран обект от космическото командване на САЩ. Обектът е бил проследен и класифициран като неизвестен, според Кели Хъмфрис, говорител на НАСА. Нямало е време за извършване на маневра, за да го избегнат, така че SpaceX са посъветвали астронавтите да поставят своите херметични колани в случай, че се случи сблъсък. Хъмфри е заявила, че е нямало абсолютно никакво време за изчисляване и изпълнение на маневрата, за избягване на отломките. Според говорителя на американското космическо командване Аран Дик, Пентагонът е уведомил НАСА за потенциалния сблъсък почти 7 часа след изстрелването. Но след допълнителен анализ се е установило, че няма заплаха от сблъсък и всички астронавти на борда на космическия кораб са в безопасност и че най-близките отломки на неидентифицираният обект са само на 45 км от космическия кораб, който изобщо не е тревожно. Но достатъчно близо до безпокойство е друго събитие, което се е появило в социалните медии. Това се случва през април 2022 година. Хиляди хора са споделили този клип. Това е нещо, което е приличало на въртяща се топка от светлина, плъзгаща се над върха на Мауна Кея. Кадрите са били заснети от камера за предаване на живо, монтирани на телескопа Subaru. Случило се около 5 часа. Много от зрителите са помислили, че той е някакъв вид летяща чиния и че вътре се намират извънземни, но специалисти от Института по астрономия на Хавайския университет са знаели отговора по-добре. Те веднага са отхвърлили тази теория, че това няма как да е извънземен кораб или някакво извънземно посещение на Земята, но какво е това, остава загадка до ден днешен. Странните неща, идентифицирани в небето, са били част от Falcon 9. Ракетата е изстреляна от SpaceX. По-рано през същия ден от базата на космическите сили на Ванденберг в Калифорния са посочили, че това е горната част на ракетата. Тя е като втората секция и те също изгарят гориво. Изглежда, че този горен фрагмент може да се върти спираловидно и да се обръща, създавайки по този начин странни илюзии в хората. Неидентифицираните обекти са доста щедри с посещенията си пред ракетите на SpaceX, понеже появата им в кадрите на компанията не е нова тенденция. Когато ракетата на SpaceX Falcon 9 е избухнала по време на тестовото изстрелване през 2016 година, любителите на конспирациите са разглеждали кадрите като следствие на НЛО атака. Най-добрите кадри от експлозията на ракетата са били предоставени от нестопанска компания, наречена US Launcher Port. Те са заснели събитието с фари обектив от безопасно разстояние и е било публикувано в YouTube на 1 септември 2016 година. И веднага е привлякло вниманието на зрителите. Летящият обект във видеото определено е бил истински. Ако видеото се забави, се вижда тъмен обект, летящ през екрана, започващ от дясната страна и движещ се към ракетата. Това е момента, когато Falcon 9 е избухнал. Някои от любителите на конспиративните теории, свързани с НЛО, са предположили, че обектът е от извънземен произход и че няма как да са ракетите на Илон Мъск или просто е дрон, който е снимал околността. Но повече от всичко, хората са твърдели, че това е птица, летящо насекомо, фризби или малък самолет. Майк Вагнер е твитнал в Twitter, споделяйки, че очевидно хората, които твърдят, че това е НЛО, никога през живота си не са виждали птица. Това е правдоподобна теория, ако трябва да бъдем честни. След повторно гледане на видеоклипа, други хора също са признали, че това е НЛО. И така, след експлозията и мнозина други са успели да преброят няколко други летящи обекта
в разстоянието. Трябва да вземем под внимание и насекомите, които се приближават по-близко до обективите на камерите. SpaceX не е единственият, който е заснел порообразната аномалия, тъй като се оказва, че те са били наблюдавани множествено пъти дори в космоса. Много преди камерите на SpaceX да заснемат странния цилиндричен външен вид, от NASA също са се включили с кадри. Те са публикували кадри в интернет, където хората отново са забелязали още един извънземен кораб до МКС през 2016 година. Те смятали, че формата му прилича на пура. Дали тази находка е някакъв цилиндричен извънземен кораб, до ден днешен не се знае. Забелязана е до совалката Атлантис през 2006 година, като са го наблюдавали и много преди. Просто винаги са го пренебрегвали. Астронавтите били там в този момент споделят, че и преди са виждали подобие на Енело кораби, но подобно нещо им е за първи път. По техните думи, тези кораби са имали скорост, която е съпоставима с тази на МКС, но обектът е бил полупрозрачен. За огромно съжаление, видеото е с много ниско качество и не може да се каже нещо на 100%. Някой от вас знаеш ли за тези кадри? Или пък за това, което е споделил Илон Мъск? Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар и бих се радвал да видя и да прочета вашите коментари долу под този видеоклип. А ако видеоклипът ви е харесал, бих се радвал за един лайк, един коментар и за най-важното – абониране с камбанка. Това е единственият начин да получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен в YouTube. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това тук е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това тук е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!